Форум за сътрудничество и култура с финансовата подкрепа на Национален фонд култура. Инсталацията на тъмно, един проект, който реализираме с Любен Колелев, с който вече 20 години правим най-различни неща по света и у нас. Инсталацията е свързана с едно разширяване на така визуалното, така да се каже, като вече търсим едни други усещания, свързани с тактилността и с вече изместване на фокуса от това традиционно възприемане на визуалните изкуства, така да се каже. Имах изключително желание да направя интервюто преди да видя инсталацията. Постоях преди да дойдеш. Отново се запитах дали да вляза и тогава да направя интервюто, обаче изкуших се и влязох. Наистина е впечатляващо. Защо каниш публиката на тъмно? Когато намалим осветлението, всяко нещо, което свети, се вижда много по-добре. Освен това, тук вече другите сетива започват да се изострят, тъй като окото вече не може достатъчно добре да функционира на тъмно. Всъщност, то си е част от цялостната концепция. Ти не канеш на тъмно, а на светло. Може ли и така да се каже, въпреки че си кръстил ти и Колелев, сте кръстили инсталацията на тъмно? Не точно. По-скоро да потърсим светлината в тъмното. Мога по този начин да се изразя. Къде видяхте тъмното и по-специално ти? В себе си или наблюдаваше тъмното в околния свят, че реши да го изобразиш? Значи не изобразявам тъмното. Изкуствата, визуалните изкуства отдавна не са изобразителни, независимо, че това нещо е насякъде в номенклатурите, но това е нещо така безкрайно архаично да се мисли за визуалните изкуства като за изобразителни. Също така не става дума за някаква рефлексия на вътрешно състояние. Това също не е някакъв търсен от нас ефект. Нещата са насочени към друг тип изживяване, което така обединява повече сетива. Слух, очи, какво друго? Тактилността. Все пак трябва да минем между обектите, да се докоснем до тях. Дори има тук една част от помещението е свързано с такъв шок за очите. Много, много ярки светлини, които изведнъж започват да работят, и след това усещането е съвсем различно, когато отидем от другата зала с меките обекти, които от една страна организират пространство, от друга страна ние ги докосваме, но в същото време очите все още не са привикнали към следващото тъмно пространство. Ние реално влизаме в едно много спокойно пространство. Да, на тъмно е, но вътре има изключително интересни обекти, които всеки може да си ги нарече както иска. Едно детенце ги е нарекло захарен памук, част от инсталациите. Но аз видях паяжина. Много интересно е, защото и музиката е успокояваща и ти помага да се концентрираш. Има едно медитативно търсене. И музиката е част от въобще цялото изживяване. Въобще, не случайно, примерно, ние използваме много меки материали, тъй като когато сме в ситуация, в която очите не функционират напълно, все пак имаме нужда от някаква сигурност, която меките материали дават. В смисъл, че няма да се ударим, че няма да се по някакъв начин нараним. И тия материали, които са предимно вата, прежди, всякакви такива текстилни материали, създават това усещане за така един комфорт извън визуалното. Не сме ли твърде спокойни хората, свикнали, че сме в безопасност, в среда, която сами сме създали?
И в общи линии се застрашаваме само един друг. В дивата природа е съвсем различно. Едно животно е винаги на щрек. Но дори когато влязох в едно непознато пространство като инсталацията на тъмно, аз не се почувствах застрашен, а просто знаех, че от време на време ръцете ми ще са главните сетивни органи, от време на време краката, много внимателно, ако влезете и това имайте предвид, или когато влезете. Ами това е лично усещане, тъй като аз в природата се чувствам доста добре. Така че... Не казвам не е добре, а спокоен. Да, ами сега хора различни. Има хора, които много ги притеснява, примерно, затъмненото пространство. И наистина познавам, които, нали, почват да получават паника, атаки и така нататък, независимо от музиката и независимо от всичко останало. Така че много е индивидуално това усещане. Интересно ли ти е хората, влизайки, как се чувстват, думите, които споделят, и после, когато излизат от изхода на тази инсталация, какво ти казват? Правил ли си такъв паралел по време на откриването на изложбата? Правих паралел, да. И то много хора, които не ме познават, тук ги слушам какво си говорят. То обикновено накрая, когато излизат, те са все още така под въздействие на светлинния шок, който така е в предпоследното помещение. И, нали, това по някакъв начин вече е изострило тотално сетивата им след успокояването в началото. Иначе пак е доста индивидуално тук, тъй като има уве осветление, примерно някои вадят парите да гледат къде светят, всякакви такива неща, гледат се едни други, тъй като и дрехите им започват да фосфорицират. Изобщо в зависимост от, нали, хората и реакцията е такава. Кое беше най-интересното, което чу? Не знам. Не мога да... Не съм и мислил по този въпрос. А някои от техните изказвания провокира ли те да мислиш по различен начин за инсталацията на тъмно? Аз съм 20 години занимавам с такива неща и знам, че всеки възприема на базата на подготовката си. Така че някакси имам опита да не... Много трудно могат да ме провокират за така... някаква друга представа да ми изградят. Просто аз съм наясно, че аз каквото и да си мисля и каквото и да заложа тук, всеки ще го възприеме по своя начин. Не те интересува? Не ти влияе върху, да кажем, следващия продукт? Не мога да кажа, че не ме интересува. Аз съм артист в края на краищата, обаче не мога да кажа, че ми влияе върху следващия продукт. Просто някакси за тия години човек изгражда един професионализъм и така знае как да постигне определени неща на базата на все пак това, което е владял. Искаш да има реакция или искаш реакцията да е позитивна преди всичко? Естествено, като суетен артист искам да е позитивна реакцията, обаче съм абсолютно наясно, че не може, тъй като хората сме различни, мислим по различен начин. Беше едно друго време, когато трябваше да се мисли еднакво, нали, да се реагира по един и същ начин. Аз много се радвам, че това време е отминало. Колко време остава инсталацията на тъмно в художествена галерия Христо Цокев в Габрово? До септември. Сега от там нататък, ако нямат тук специално в галерията някакви други намерения за пространството, може да остане и повече. Тя е финансирана по проектите Култура на община Габрово? Точно така, да. Разкажи малко повече за как кандидатствахте. Имаше ли изненада от вашата идея? В общи линии ти си позната фигура тук и знаят, че отношението е и така, и така. Имаш и много фенове, имаш и много нефенове. Честно казано, не съм се занимавал с кандидатстването, тъй като така доста проекти съм написал последните години и наистина съм изморен. И всъщност тук оговорката ми с галерията беше те да кандидатстват, а пък аз само да реализирам нещата. Като творец. Да. Заедно с Колелие. Точно така. Колко време отне направата на тази инсталация? Това е един сложен въпрос, защото като кажа 3 дена и никой не вярва. Но, нали, имаше там старото клише,
3 дена работа тук и 20 години преди това подготовка. Вероятно ти си първата, която си видяла инсталацията на Кулелиев и на Добри, след като тя е била направена след авторите. Вероятно ти си първата. Какво изпита, какви бяха усещанията ти, за да видим дали са като моите? Аз бях единствения човек от екипа на галерията, който отказа да влезе, докато те работеха. Исках целият процес да бъде завършен и когато вляза, да нямам предварителна представа какво всъщност ме очаква вътре. Въпреки че аз бях в екипа, който разработи проекта, т.е. работният вариант на идеята ми беше до болка познат. Признавам си, че бях приятно изненадана. Успяха да ме изненадат, успяха да предизвикат в мен много положителни емоции и така желание, може би, за всеки галерист и за всеки творец – уау ефект. Буквално така се чувствах, когато излязох – уау, нали, това трябва да се види от други хора, това трябва да се съпреживее. Винаги съм търсил алтернативи на мислене. В смисъл, пак казвам, всеки възприема на базата на своята подготовка и все пак това, което носи. Имали сме примерно подобна инсталация, която имаше едни огромни опашки да се влезе вътре. Имам ги документирани, по 50-60 човека чакаха, като ние тогава изграждахме на открито пространството и то се беше като черна кутия. И наистина тогава също беше уау ефект. Галерията през последните години се опитва да поддържа баланс между музейните фондове, между музейното съдържание и между съвременните форми на изява на съвременните творци, защото има съвременни творци, които продължават да си представят изкуството по традиционния начин. Но ние тук говорим за съвременни форми на изява на нетрадиционни такива познати за зрителя форми на изява. Тоест, целта на това събитие, от една страна, да покажем, не случайно е избрана именно тази зала, в която се помещава представителната експозиция на художествена галерия Христо Цокев, която проследява историята на изобразителното изкуство от средата на 19 век до първите десетилетия на 21 век. Т.е. това е една представителна извадка на цялата история на българското изобразително изкуство. Именно тук ние решихме да преобразим галерийното пространство и да дадем форма на изява, възможност за изява на един съвременен автор, който предлага един много различен от този познат изказ на зрителите. Т.е. ако това ние можем да определим като кавалетно изкуство, нали, изключвайки малко по-големите скулптури, тук ние виждаме една съвсем различна гледна точка на автора и позволихме на Любен Кулелиев и на Добрин Атанасов по свое усмотрение да преосмислят изцяло галерийното пространство, да го преобразят изцяло, както те намерят за добре и както те смятат, че това би въздействало най-добре на публиката. И ние като галеристи, като музейни специалисти сме убедени, че това е пътя, по който трябва да вървят галериите. Трябва да осъвременяват своето съдържание и да поддържат баланс между съвременни форми на изява и традиционни форми на изява. Защото бъдещето на изкуството и бъдещето въобще на технологиите на обществото върви към интерактивност и към един друг тип естетика, към един друг тип чувствителност. Това ли е най-предизвикателната инсталация, но то е и тип изложба, която сте правили в галерията? До този момент, да. Категорично мога да кажа, че до този момент това е най-голямото предизвикателство, което ние сме отправили към публиката. Форум за сътрудничество и култура с финансовата подкрепа на Национален фонд култура.